Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Днес ще ви покажем нашето пътуване в община Сливополе. Валентина Танасов сяда на кметския стол 2015 година, когато общината е в недобро състояние и се налага да бъде поета от добронамерена и силна ръка. Всеки ден, като идвам на работа сутрин, поглеждам този плакат. На него има изобразени няколко велики българи. Дела трябва, а не думи. Левски. Знай, че после отечеството си съм обичал най-много теб. Христо Ботев. Баба Ванга, България е благословена страна. Не случайно силите ме изпратиха тук. Иван Вазов, и ние сме дали нещо на света. На славяни книга да четат. Атанас Буров, няма богат човек хайлазен, няма богат човек готованец. Българинът ще стане велик гражданин на света в деня, когато зареже най-долното си качество, винаги да гледа да мине тънко и да не си плати справедливо за това, което получава. Поглеждам ги и си мисля, дали ние в общината вървим в посоката, която тези мъдри хора са завещали на България. Нов екип, който спечели изборите преди 4 години, има няколко силни страни, а те са първо уважение и зачитане всички етноси в общината. А онова, което службата ни дава като възможност за управление, го прилагаме еднакво в абсолютно всички 11 населени места. Не делим хората. Другото, което се яви, екипа е сформиран, вече работи много добре. Имаме добър екип от експерти, специалисти на ниво община до 20 000 души, което е много важно за управлението. Нямаме безработица. Населението е обхванато в селско стопанство. Аз мисля, че община Сливополе по най-добрия начин стопанисва своите земи. Хората, които се занимават с земеделие, са добре обучени, подготвени, а вече снабдени с новата техника, машини, технологии и ние нямаме квадрат земя необработена. Имаме три големи свинекомплекса. Бръшлен, Голямо Враново и Делник. С над 100 000 глави животни. Там работят много хора. Освен това, имаме и други видове бизнеси и дейности, освен земеделието, животновътството, които са на територията, обслужващи всички тези неща. Всичко това, което е като бизнес, което може да обслужва населението, на територията го има. Благоустрояването на населените места е един от важните моменти в нашата работа. Стартира работата по двата водни проекта в селата Юделник и Голямо Враново на 100% рехабилитация на питейната водна мрежа. Предстоят асфалтирания, приключваме ремонти по отношение на читалища, училища, детски градини. Във всяко населено место си е строителна площадка. Просто се работи. Различни обеми, различни неща. Прави се това, от което населеното място има най-вече нужда. Когато човек тръгне към позицията кмет и иска да бъде избран, той преди това трябва много добре да си направи сметка къде отива и какво има да върши. Ако човек мрази, не може да бъде ръководител в община в никакъв случай. Трябва да има търпимост към проблемите на абсолютно всички хора и да се отнася човек с проблема така, както би желал да постъпят към неговите близки. А
Аз съм Веска Озунова, председател на Общински съвет на Съюза на пенсионерите, град Сливополе. От 2004 година създадахме този съюз. Имаме 570 члена в тези клубови с много разнообразна дейност. В общината имаме 6 етноса и тези етноси са с различни желания, мотиви и живот. Ние се стремим тези етноси да ги обединим в едно и всяка наша дейност е насочена към обединяване на тези етноси. Ние общо почитаме всички ритуали на тези етноси. Точно тези етноси чрез хляба обединяваме в общината. Ние правим кулинарни изложби всяка година. Всеки етнос чрез своята храна показва идентичността на самия си етнос. Ако има някакъв празник етноса, поне половината от председателите на клубовете посещават етносите и разглеждат как раздават от храната си на всички съседи, близки, приятели. Гордеем се, че миналата година, в края на годината, 200 пенсионери с доброволен труд от всички етноси, ние залесихме 20 декара блатиста местност в село Бръшлен. Кмета ни най-напред разчупи пита. Благослови всички присъстващи, си каза, мили майки и бащи. Знаете, ние не сме направили заседание на Общинския съвет, без той да ни е посрещнал и да присъства през цялото време. Не само хляба обединява етносите в нашата община, но и труда също обединява етносите. Това вече стана естествен начин на живот в общината. Моя кабинет е навсякъде. При мен се влиза всеки ден, 7 дни в седмицата. Мисля, че в момента вървим в правилната посока и правия път, пътя на демокрацията. Дано демократичното общество в Република България да оцеле. Ние в населените места, както в община Сливополе, добруваме и живееме заедно, решаваме си проблемите заедно. Ние нямаме проблеми. Хората по места, като мене, ще си гледат общините и ще обясняват на хората. Не трябва да се противопоставяме, а трябва да разговаряме. Мисля, че работи добре. Независимо от трудности, поставя се момчета. Той експедитира. На есен 100% ще бъде той, защото не виждаме конкуренция и по-добри кандидати. Левски е нещо, което много се притеснявам в бъдеще време да ни бъде забравен и дано училищата запазят темата Левски и проблемите Левски, такива каквито са изучавани от времето, за да мога ли малото поколение да знае, че е имало един истински българин. Населението, в което и да е населено място, ако иска да бъде добре, трябва да мисли и да търси човек, който има душа и характер на стопанин. Като минеш покрай дома на един кмет и като му видиш къщата, как са му организирани нещата, можеш веднага да му пишеш оценка. Личният пример е много важно нещо. Град Сливополе, работещи хора с земеделие, хората се трудят, не може да говори тук за безработица. Общината се развива много добре, кмета влиза във всяка къща, не пести време, този човек рядко може да се намери да управлява тая община. Гледа си работата, още на първи тур ще бъде избран. Аз съм с тях, аз съм на най-трудните места, аз разговарям с тях, аз ги уважавам, аз им решавам проблемите според моята компетентност. Не съм върнал никой. Деня ми платен на 8 часа с 8 часа с различни теми и смяна на темпото и напрежението и на темите. Съпругата ми е била организационен работник, има организационен опит, възпитавала цял живот в хората, с които работи, така че това е предадено в семейството ни, разбира се, и на децата ни е предадено. Ние живеем в един баланс, един синхрон по отношение на ангажиментите. Длъжник съм, а може би истинското уважение компенсира. Аз съм безпартиен, издигнат и подкрепен от политическа партия ГЕРБ. Наградите, които той получи вследствие на работата с пенсионерите
и с младежите, с учениците, грижата за нас, колко много неща е направил. Дърва с намаление получаваме, грижа за клубовете. Ние имаме възстановяване на християнски празници. Оня ден на Свети Дух открихме обновен клуб в село Бръшлян. Ами той е дворец. Имаме туристически център по европейските програми. Намира се в село Бръшлян. Категоризиран горе-долу, казвам, около 3 звездички, като битов. Така в него има абсолютно всичко и селският туризъм започва малко по малко да навлиза при нас. Кампанията ми ще бъде позитивна. За кандидатите другите няма да говоря нищо. Ще представя на хората това, което съм направил за 3 години и това, което мисля да направя, ако бъда припознат за следващия мандат. Ще говоря само за това да се случват нещата в общината, да се добрува, разбирате ли, ние имаме 20 пенсионерски клубове, които заживяха в един нов свят, общува се. Съкращение няма, оптимизирано е числото на служителите в общината. Мисля, че и заплащането сме постигнали един добър баланс. Работните места съм ги подготвил, съм създал условия да бъдат добри, като битово и служебно, с всички необходими неща. Здрави за мене, за семейството ми и за всички граждани в общината. Здрави, в пълния смисъл на думата. Здрави, здрави, здрави. И оттам нататъка, заедно, зачитайки се един друг, ще можем да градим бъдещето на община Сливо поле, да стане едно добро място за живеене. Ще търся подкрепата на абсолютно всички етноси. Хората са ни богатство. Това е община, в която живеят прекрасни хора. Има на един билборд и написаха: добре да дошли в града на трудолюбието. Става въпрос за Сливо поле. А който го види, го харесва и започва веднага да коментира и да споделя това. Разбирате ли, хората са ни най-важният капитал. В момента не правя популистически изказвания, за да се харесам. Работят, разбирате ли, в община Сливо поле се работи, в центъра се работи и в покрайни. България е страната, която Господ е надарил с най-добрия климат. Има 4 сезона. Ние имаме всичко. Морета, реки, планини, средни, високи и така. Народ с качества. Държавата ми номер едно. Знамето ни е най-добре. България за мен е тя над всичко. Гордея се, че съм се родил в България, живея в България, така съм възпитал и децата си. Значи напълно разбирам думата родно място, роден край, държава и така нататък. Аз, ако имам власт на всички от парламента, на които децата са в чужбина, няма да ги допускам в парламента. В парламента трябва да влезат хора, които са задържали близките си, децата си и се борят с проблемите на държавата тук, сега, днес. Аз вярвам, че ще бъде България. Вярвам, че община Сливо поле ще бъде и вярвам в екипната работа на нашата община, защото не залитаме, а просто търсим решение. Много сме доволни от работата, се обичаме да се работи. Казвам се Павел Спасов, земеделски производител. Произвеждаме плодове, основно кайси и праскови, малко череши, малко ябълки. Сега сме в момента в разгара на кампанията с ранните сортове кайси. Традиционни български сортове по българския държавен стандарт. Хубави и сладки български плодове. Тази година реколтата е нормална, а миналата година беше лоша до нулева. Вземаме хора от Южна България, чужденци, които работят също. Много работници ни трябват за кратко време, което предизвиква притеснения как ще си наберем реколтата, защото кайсията особено, тя зре и дружно.
с предпредставителната програма САПАРТ и след това по ПРСР-то много предприятия, макар и малки, се направиха. И след като видят смисъл тия малките предприятия, те ще се развият и си мисля, че България до няколко години така ще има пак преработвателни предприятия, които да ни купуват плодовете, а не румънците да идват и да купуват хубавата стока, а в България да се еде гръцка или турска. Аз съм в Правителния съвет на Съюза на дунавските овощари. Съюза работи много добре, от 5 години сме го създали. Че хората ни вярват, че хората искат да се популяризира овощарството. Имаме назначени агрономи, които дават безплатно съвети на нашите членове от Съюза. Господин Атанасов го познавам от над 20 и няколко години. Започнаме от общински съветник. Колкото и да е трудно и администрация, и всичко, ние винаги сме успявали, винаги са ни подавали ръка. Господ да ни пази, който на небето, да ни пуска камъни, защото всичко е направено, стартирана е реколтата, всичките разходи през годината са направени, като резидби, пръскания. Сега трябва само да приберем реколтата. Аз сме на една крачка, това горния да мини за един ден да събере реколтата от тук до Силистра. Казвам се Седация Ханов Азизов, живее в град Силополе, 22 години. Не уча за Вишо. Останах в България да продължим бизнеса на баща ми и да му помогна. Се иска доста труд, любов и работа. Обработваме около 600 декара земеделска земя, осигуряваме храна. Нашия кмет се казва Валентин Атанасов. Този кмет заслужава да бъде избран пак. Това е богатата Слеополска земеделска община. Има всичко – чернозем, вода и условия за едно прекрасно земеделие. Хората са трудолюбиви. Ето вижте, това е то богатството в Сливополе. 5 години вече стана, се занимавам сериозно с ягодопроизводство. Имам 56 декара ягодови насъждения. Беше добра реколтата, въпреки лошите условия. Имахме достатъчно добра организация и реализирахме продукцията, която бяхме заложили. Няколко пъти сме се срещали с кмета и той винаги се отзовава и казва с каквото мога, винаги съм насреща, мога да помагам. Определено има раздвижване в кметството, реализират се проекти. Ние като граждани на Сливополе виждаме това. Господин Валентин Атанасов, да е жив и здрав и да спечели наново. Няма срамна работа, мисля, че е много. Аз не се срамувам от работата си, че мета. В 6-та почваме да метеме до 2:30. Много сме доволни от мета. Супер! Мисли за селото, мисли за всичко, за народа, за всичко. Ще гласуваме всички. Подкрепяме го. Валентин Атанасов, нашия кмет. Той, което едно дете да дойде така да му каже нещо, ами той веднага. Ама хората свикаха, знаят, че той върши работа. Да се живе здрав. Нашия кмет се запознаваме много отдавна. Да, абсолютно полезен, защото да са работа направи. Да бъде си 100% ще бъде така. Да, да. И за Милка. Мисля, че всякакви неща прави. Аз съм отскоро тук и не мога да кажа всичко с подробност на мен. Но съм чувала, че прави доста неща. Това е нова спортна площадка, открита е на 10 май тази година. Подарък е за населението, младите хора и децата от град Сливополе. Всяка вечер от 19 часа до към 23 и нещо, защото площадката е осветена, е пълно с деца. Всичко е безплатно, топките си стоят на терена, който когато да дойде може да започне да се играят. Доверие, уважение, радост. Младите хора много се радват и го приемат. През този мандат целият състав на общината положихме много усилия, за да можем да изпълним нещата, които ни бяха гласувани, а нашия труд беше оценен на различни етапи, по различни теми, от различни институции. Градите, които са плод на колективния труд, плод на общата работа.
Thank you.